Инвалидна количка на дете се счупи по разбита русенска улица. За недостъпната градска среда и примежията на една майка на дете с увреждане след малко в емисията. Добър вечер, това са новините на ТВН на 22 юни. Аз съм Николай Ангелов, ето и част от акцентите от днешния ден. Започнаха проверките на смесените българо-румънски екипи на полицията в Русенско. Камари с буклук по алеите на гробищен парк Чародейка. Нови цени за наем на градския стадион в Русе от следващата година. Аз не мисля, че стадиона трябва да бъде сцена, където ще играят разни чалгаджийски истории или концерти или нещо друго. Майка на дете с увреждания се свърза с екип на ТВН, след като инвалидната количка на сина ѝ се счупи при преминаване по улица Троян в русенския квартал Дружба 2. За ежедневните премеждия и недостъпната за хората с увреждания градска среда, вижте в следващия репортаж. Снежинка е майка на 2 7-годишни момчета. Малкият Любомир е с 100% телк с чужда помощ. В документите пише, че детето не може да ходи и му се полага помощно средство. След инцидента с количката от социално подпомагане ги насочват към личен лекар за направление за специалист, който да изпрати детето на комисия, за да бъде потвърдено, че Любомир наистина се нуждае от инвалидна количка. За мен е излишно разкатаване по институциите. Снежи минава по улица Троян всеки ден. Не защото е удобно, а поради липсата на рампа, по която да смъква и качва количката. Зад мен са стълбите, по които имам опцията да го кача, за да го прибера у дома. Другата опция е да мина по улица Троян, от другата страна на блока, павирана, с дупки от години зеят по нея. Много автомобили се повредиха. Нормален човек му е трудно да се предвижда, камо ли с инвалидна количка. Детето е 25 кг, инвалидната количка е 16 кг. Просто бих казала, че нямам никаква достъпна среда. Снежи живее на петия етаж в кооперацията. Всеки ден качва и смъква Любомир на ръце. Сградата няма асансьор. Няма и платформа. По европроекти бяха освоени пари, бяха направени 3 детски площадки в обхвата тук на нашия район, блок бих казала. Нито една от трите площадки не е достъпна за мен и моето дете. Да не говорим, че той иска на люлката. Те са едни плочки, нали? Няма как да го сложа, да го закрепя, че да го полюлея малко. Снежи и семейството й напускат квартала в търсене на по-добри условия за Любомир. Надяват се обаче проблемите в района да бъдат решени за хората, които остават и които винаги са им помагали. Техните съседи. Много силна жена. Много силна жена. Повече за майките на деца с увреждания, техните искания и премеждията на хората в неравностойно положение гледайте тази неделя от 22 часа в предаването Подиум по ТВН. Смесени българо-румънски екипи патрулират от днес на територията на общините Русе и Гюргево. Акцията е традиционна за летните месеци, когато има доста туристи у нас и в северната ни съседка. Тя се осъществява за 8-ма поредна година. Днес след обед смесеният екип на територията на България патрулираше на КПП-1 на изхода на града в посока София. Както вече съобщихме, екипите ще следят за скорост, шофиране след употреба на алкохол или наркотици, както и валидност на документите на водача и автомобила. За камари с буклук, необходимост от преасфалтиране на алеите и липса на чешми на гробищен парк Чародейка. Затова алармира общинският съветник от групата на патриотите ВМРО Глас Народен, доктор Севдалин Ангелов. Какво е състоянието на мястото за вечен покой и кой се грижи за поддръжката му, вижте в следващия репортаж. По алеите на гробищния парк през няколко метра се срещат камари с буклук, препълнени варели и изсъхнали клони. По време на общинската сесия доцент доктор Севдалин Ангелов отправи запитване относно поддръжката на гробищния парк. Кой трябва да извозва буклука по алеите на парка и по какъв график? Ако това не е достатъчно, предприемат ли се допълнителни мерки за извозване на отпадъците? Има ли общината план за реновиране и преасфалтиране на алеите на парка? Предвижда ли се изграждане на всяка алея на чешма, място за метла, грапа, лопата, за да може гражданите да поддържат гробовете на своите близки, както са оборудвани гробищните паркове на големите европейски градове?
Общинският съветник повдигна и въпроса за входната такса, като отбеляза, че би следвало тя да се увеличи, ако средствата за поддръжка на гробищния парк не достигат. Михаил Павлов, директор на общинско предприятие Обреден дом, заяви, че гражданите не използват по предназначение отредените за изхвърляне на буклук места и по този начин паркът се превръща в огромен генератор на отпадъци. Затова се получават и камарите на толкова много места, както сте забелязали, господин Ангелов. Сметосъбирането се осъществява от служителите на ОП Обреден дом в Русе по утвърден график. По отношение на преасфалтирането на алеите, Павлов уточни, че в момента се изготвя доклад за състоянието им, за да бъдат включени гробищните паркове в графиците на общината за извършване на така належащите ремонтни дейности. Не е необходимо да има на всяка алея чешма. В момента имаме 2 броя водоизточници с течаща вода и монтирани 14 автономни водоизточници на големите алеи, позиционирани съобразно разположението на парцелите. Водоизточниците се зареждат 2 пъти в седмицата от месец април до месец ноември. Недостига на средства не се компенсира с вдигане на такси, а с решение на Общинския съвет. Отговорността за почистването на гробовете е на близките, отбеляза Павлов и допълни, че общинско предприятие Обреден дом предлага поддръжка на гробовете срещу заплащане. Алеята, която свързва двата входа на Националната агенция по приходите в Русе, ще бъде затворена за пешеходци и автомобили от понеделник. Причината е основен ремонт на канализацията. Клиентите ще могат да влизат в офиса на приходната агенция само през входа на улица Независимост. Охрана ще следи паркинга да се използва само от клиенти на НАП. След приключване на строителните дейности по алеята за пешеходци, движението ще бъде възстановено. 108 бъдещи юристи получиха днес своите дипломи на официална церемония в Русенския университет. 18 от тях завършват висшето си образование с отличен успех. Боян Войков е роден в Русе. Той е първенецът на випуска и се дипломира с отличен успех. Разказва, че желанието да учи право идва спонтанно, но от малък мечтае да служи в въоръжените сили на страната. Реших все пак да запиша тази специалност, защото тя пак е свързана с това да служиш на държавата, а за мен това звучи като правдоподобна кауза. Да служиш на държавата означава да помагаш на народа, да го защитаваш както от произвола на държавната власт, така и от несправедливостта, която битува в нашето общество. Боян не съжалява за избора, който е направил. Категоричен е, че иска да остане в България. За напред мисля да се реализирам или в адвокатурата, или в съдебната власт. Смятам, че там има най-голямо поле за изява и мисля, че в хода на професионалното развитие има най-големи възможности за развитие. Друг абсолвент, Пламен Първанов, завършва второ висше образование. Предвид работата, която сега, професията, която упражнявам, ми е много жително, доста често да съм юридически грамотен и подготвен. Това беше основната причина да запиша да започна да уча право, като втора специалност задочна. Освен магистрите по право, днес своите дипломи получиха и първия випуск на магистърската програма «Правен режим на защитата на националната сигурност». Погледи към международните новини от 22 юни. След потъването на ферибот в Индонезия, вече четвърти ден спасителните екипи издирват близо 200 души във водите на езерото Тоба. Кипър се бори с огнена стихия, която вече е унищожила над 30 хектара гъста Борова гора. Президентът Румен Радев е на двудневно посещение в Сърбия по покана на сръбския си колега Александър Вучич. Двамата държавни глави ще предложат на правителствата на двете страни да изградят още един контролно-пропускателен пункт между България и Сърбия. Следват подробностите. Четвърти ден продължава издирването на повече от 190 души, от които все още няма следа след потъването на ферибот в прочутото планинско езеро Тоба в понеделник. Инцидентът се случи в района на най-големия индонезийски остров Суматра, предаде Associated Press. До момента са спасени едва 18 души и е потвърдена смъртта на 4-ма. Това е най-тежкият инцидент с ферибот в Индонезия за последните 10 години. Потъналият съд е бил претоварен. Президентът на страната Джоко Видодо настоя за спешно преразглеждане на правилата за безопасност на пътническите плавателни съдове, които са популярен транспорт в страната, състояща се от 17 000 острова, пръснати в източната част на Индийския океан на разстояние от 5 000 км.
Кипър се бори с огромен пожар в северозападната част на острова. След много тежка нощ, тази сутрин силите на пожарната, полицията, гражданска отбрана и националната гвардия продължават битката за окончателното овладяване на пожара, след като малко след полунощ те успяха да го поставят под контрол. Над 250 души, 50 противопожарни автомобила и 4 хеликоптера участват в потушаването на огъня. Той се разпространи бързо на три фронта, подпомаган от силните ветрове и гористата и труднодостъпна местност допълнително затрудняват гасенето му. Вече са изгорели над 30 хектара гъста борова гора. Към полунощ Кипър официално поиска помощ от Израел за справяне с пожара. Съседната страна изпрати самолети за разпръскване на вода. Гърция също предложи помощ. Рано тази сутрин полицията арестува 35-годишен местен жител по подозрение за участие в причиняването на пожара. Обилни валежи, придружени със светкавици и гръмотевици, се изляха в Сърбия през изминалите 24 часа. Няма пострадали, но природната стихия е нанесла щети на селскостопанската продукция. Силни бури с гръмотевици и светкавици днес имаше в няколко района на Белград. Валежите предизвикаха затруднения по улиците на сръбската столица. Градският транспорт се движеше с огромно закъснение, а по ключовите артерии се образуваха задръствания. Заради лошото време властите на западната ни съседка въведоха оранжев код по цялата територия на страната. Президентите на България и Сърбия, Румен Радев и Александър Вучич, ще предложат на правителствата на двете страни да изградят още един контролно-пропускателен пункт между двете държави. Това стана ясно на съвместната пресконференция на двамата държавни глави в Белград, където българският президент е на посещение по покана на сръбския си колега. Радев посочи, че ръстът на стокообмена между двете страни миналата година е значителен, като е надхвърлил 1 милиард евро. Наблюдава се и повишен туристически обмен. Според Радев, очакванията са до 2022 година нашият участък от магистралата София-Ниш да е завършен. Връщаме се отново у нас. Ако сте участник в лек пътен инцидент с материални щети, може да не викате пътна полиция. Достатъчно е да има съгласие между водачите по отношение на това, чия е вината за инцидента. Попълва се двустранен протокол, с който застрахователите поемат щетите на пострадалото превозно средство. Още по темата разказват кореспондентите ни от Шумен. В градски условия всеки от нас е попадал в рискови ситуации по време на шофиране. В някои от случаите възникват произшествия с леки щети по автомобилите. При инциденти, в които няма пострадали и спор за вина, можем да попълним двустранен протокол. В този случай се избягва присъствието на екип на пътна полиция, който трябва да посочи виновния участник. Когато всичко е ясно по произшествието, е желателно да го попълнят, спестяват си време, нерви и наказание на виновния, че не му се съставя акт за административно нарушение, а той си поема щетите по собствен автомобил. Двустранният протокол за ПТП се попълва два пъти с абсолютно еднакво съдържание за двете страни. Синята колона се попълва задължително от виновния участник, този, който е причинил произшествието. Жълтата е за пострадалия, този, когото са блъснали. В случай, че има възможност, добре е в двустранния протокол да се посочи име и телефон на свидетел, в случай, че застрахователите не искат да признаят протокола. След попълването на двустранния протокол си разделят по един от, те са два екземпляра, химизирани, за двамата участници по един, и този, който е невинният за настъпване на произшествието, посещава застрахователната компания на виновния водач. На базата на двустранния протокол му се изчисляват щетите и получава обезщетение за нанесените щети. Двустранен протокол за произшествие се попълва, като се спазват няколко задължителни условия. Не трябва да има пострадали лица и в катастрофата да са участвали само две превозни средства. Шофьорите пък трябва да са правоспособни и да не са употребили алкохол или наркотици. Ако дори едно от условията не бъде спазено, то тогава водачите задължително трябва да уведомят пътна полиция за случилото се, като тогава протоколът се издава от тях. След дни отбелязваме Еньов ден, първият летен празник в българския календар. За мистиката и лечебната сила на този ден ни разказва Диан Герговски и операторът Николай Николов. Според народната традиция на Еньов ден, различните треви и билки имат най-голяма лечебна сила. Затова трябва да се берат именно тогава, и то с точна бройка 77,5 за всяка болест и за болестта без име. Важно е, че на този ден трябва сутринта рано да се отиде за билки. Правят се еньовски венци, билките в този ден са най-ликовити. И затова всеки трябва да отиде някъде сред природата, където има
разнообразие от билки. Трябва да помним, че България е най-богатата на билки в целия свят и са изключително лековити, и да ги предпочитаме за профилактика и лечение през цялата година. Даниела Челебиева е категорична, че народната медицина с билки е достатъчно силна, за да се предпазим от редица заболявания, и за това не трябва да я подценяваме. Топ 10 на най-добрите природни антибиотици. Там пчелният мед беше посочен на второ място, на първо място беше чесънът. Аз лично смятам, и апитерапевтите, т.е. лекарите, които се занимават с профилактика и лечение на хронични болести с пчелни продукти, твърдят, че прополисът е най-добрият антибиотик. И на практика към него не се получава резистентност. Той може да се използва и за профилактика, както за повишаване на имунната система, така и за профилактика срещу грип през есенните месеци. А за лечение се приема също както антибиотиците в рамките на 7 дена, но няма страничните ефекти на антибиотиците. Според народните поверия, преди да тръгне към зима на Еньов ден, слънцето се окъпва във водоизточниците и прави водата лековита. После се отърсва и росата, която падне, е с особена магическа сила. Затова всеки трябва да се измие преди изгрев течаща вода или да се отърка в росата за здраве. Нови и по-високи цени за наем на градския стадион в Русе ще бъдат въведени от началото на следващата година. Сумите за наем са били консултирани между община Русе и ръководството на футболен клуб Дунав. Същевременно общинската администрация започва процедура по отдаването на концесия на комплекс Дунав, където тимът тренира от години. От бъдещата концесия общината ще получава около 3000 лева годишно. Базата, на която и в момента тренира Дунав, се обновява със средства на клуба, но ремонтът не е основен, подчертаха от общинското предприятие спортни имоти. Футболен клуб Дунав тренират на това съоръжение още от началото на започване на в В група, Б група, след това преминаването им в А група. Съоръжението не е в добро състояние и поради тая причина с тяхните възможности и средства решиха да бъде подменено тревната, да бъде подменена тревната настилка и да бъдат направени козметични ремонти по съоръжението, за да може то да бъде ползвано като такова за следващия футболен сезон. От общинска администрация са категорични, че в определените нови цени за ползване на градския стадион умишлено няма такива за провеждане на мероприятия, различни от футболни мачове. Аз не мисля, че стадиона трябва да бъде сцена, където ще играят разни чалгаджийски истории или концерти или нещо друго, защото заради това да вземем някакви 12 000 лева, ние съсипваме един терен и за мен спортното съоръжение е спортно и се ползва само за това. Ако сме нормална държава по отношение на тия събития, този, който поеме ангажимента да си даде 100% гаранции, ще възстанови щетите, окей, но те не го правят. Калкулациите сочат, че само за месец разходите за поддръжка на стадиона са в размер на 12 000 лева. Знаете, че по схемата за спонсориране на футболния клуб, единствената закона след закона с държавните помощи, ние предлагаме и ние пари даваме на спортния клуб, които за него са жизнено важни. Там, ако общинският съвет прецени, ние можем да компенсираме тези цени на клуба, за да може футболният клуб да не бъде ощетен и да може да има една финансова стабилност, защото реално община Русе е един от най-големите спонсори, който подкрепя този отбор. Според новите цени, наемът на терена на градския стадион ще бъде около 2000 лева. Отделно ще се заплащат за ползване осветлението, трибуните и прилежащите помещения. По време на дебата стана ясно още, че ремонтът на градския стадион в Русе се разследва от прокуратурата. Венелин Георгиев от Русе е на 16 години и от 6 месеца се занимава с лека атлетика. За толкова кратко време ученикът в математическа гимназия Баба Тонка постига впечатляващи резултати в спринта. Кой открива неговия талант и какъв е ключът към успеха, вижте в следващия репортаж. Само за 6 месеца тренировки Венелин става вице-шампион на България юнош и младша възраст. На републиканското състезание той постига резултат от 11 секунди и 3 стотни, с който покрива норматив за Балканиада.
там малко не му достига да се класира за финалите и завършва девети сред представители от 18 държави. Само преди няколко дни участва на състезание за юноши и девойки до 20 години, на което финишира седми. Неговите качества в спринта първи забелязва учителят му по физическо Енчо Василев. Миналата година го включих в отбора на училището и участвах на републиканско първенство. Той бяга в щафетата и ни донеси златен медал. Спринтьорите по принцип се раждат с таланта си. И миналата година, след като бяга на щафет, аз му казах, че бягането му прилича на световния рекордьор Юсейн Болт. В първи клас Венелин претърпява инцидент, след който лекарите не дават надежди, че момчето ще проходи отново. Само силата на духа, заедно с волята му и добрата работа на докторите го изправят отново на крака. Ето и неговата рецепта за високите му постижения. Всичко е да си фокусиран върху целта си и да си упорит и да ходиш на тренировка всеки ден. За първата им среща и неговия талант разказва и треньорката му в лекоатлетически спортен клуб Локомотив Русе Венета Симеонова. Веднага забелязах, както и колегата, че той е самороден талант, има качества, има възможности. Просто мисля, че той има една вродена бързина, която ние тепърва започваме да развиваме. Мечтите и амбициите на Венелин са високи и само от него зависи дали ще покори световните върхове. Стига да съм здрав, искам да видя себе си на Олимпийските игри 2020. Но това е голям скок за мене, но ще опитам да тренирам здраво и да успея да се класирам на такова голямо сравнение за атлетите. Макар и късно открития му талант, момчето е устремено да постига целите си и след време да прослави не само Русе, но и България. Така се разделяме. Още новини ще намерите на нашия сайт tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.